в многобоя Елизабет Колева, Александър Тимошенко, Съветски съюз и Адриана Дунавска. 2 златни медала за България. Ще добавим ли трети и днес? Това ще разберем в следващите минути. Второ изпълнение на ансамбловите съчетания. Този път с 3 обръча и 3 ленти. Във временното класиране начело България, следвана от Съветски съюз, Испания, Унгария, Италия, Федерална република Германия и така нататък. Днес първи започват испанките. Едно изпускане на лента до тук. 1/10 ще отнеме комисия Б за изпълнение. Интересна размяна. Тук объркване. За съжаление, накрая общото впечатление от композицията на Испания малко се помрачи.